Здравейте хора, аз съм Юлин 2004 БГ и днес си държа главата. Да, както виждате. И ще играем в Hypixel на TNT Games. Да. Сега да отида при табелката. Да спечеля някоя. Тук има 5, тук 24, не, тук не ми се влиза. Не знам кой е, но влизам. Ще имам 20 човека. И сега започва. Още двама. Един. Ха, то бързо. Това път. Значи понякога чакам доста. Но тук много малко и е гадно. О, има админ за хаковете. Или е хак. Да, то е хакче. Хакер. Няма какво да правим с хакерите, така че бягаме от хакерите. И да, аз ме бутна като първия идиот. И този ще ме бутне също. И пак аз ме бутна, същата ме бутна няколко пъти. И таз май иска да ме събори и то жестоко. И то стига бе, мам. Ти. Гадняри. Гадни, гадняри. Абе, бах ти. Много ме дразни тая. Ще бутна аз. Ще бутна и ще разбере какво е бутане. Ще разбере. Така, къде си сега? Ще почвам да знаете поредица на Survival, не е от най-подходящите моменти да ви го казвам. Но ви го казвам като първия учтив човек. Да, защото вече снимам с друга програма и предната ми снимаше само с 10 минути, не можех нищо почти да почна, никаква така поредица, повече време която е. И стигнах до последното, и тук е доста гадно. Да. И така, този е на... не е на първото. Дали има? Този е под първото. Еха, и съм останали толкова. Този е някакъв бос. То са някакъв бащи добрия, бе. Гледайте го. Как да измали. Дай. Много яко. Тут го даже го познавам, мисля. Ти, къв беше този? Чай, бах ти, баб. Много бързо. Имам много да името. Добре, не ми се гледа. Да. Да. Сега. Да, има нещо по-забавно. Пак сме двама. Бързо ще се съберем, мисля. Вече сме 6, 24. Не, реклещи са. Да. Вече сме 11. Вече 10. Защото един сама. Да. И никой не влиза. А то сме пречи на гледката. Че гадняри. Може и явно са ми почитатели. Явно не знаят, че снимам. Аз съм тук, пак вие сте там. Тапат. И тос, как беше? Очима се тресна някой. Как ти стане? Аре, оставете мале, тапанари. Почитатели, гонят ме почитатели. Не, аз нямам почитатели. Аре, разкарай се, манго такова.
Ха, сега няма да ме хванеш, манго. Ще те бутна, ако смееш да ме бутнеш. И да дам. Аз ще те бутна. Хо-хо-хо-хо. Махай се, бе. И ти досадник. Ще го бутна. Ще го бутна. Не, той за малко да падне. Кой ме цели, бе? Епа! Воу! Воу! Как ще да се забия? Ето с ма стреля, бе! Фу. Трябва да се стегна. Да, бос? I'm the boss! Не, бе! Манго! Не! Нема! Воу! Опа! Лагна ли? Да, лагнало е явно. Малко ми е лагнало. А няма. Що? Ай, не можах. Първо. О, някакъв не цели. Да не остана първи. Не, тук ли? Не. Дед ме преследваш. Не. Епа. Не, ще да стана първи, още малко. Останаха 5 човека да се борят. А не, 4 са били. Искам да видя кой ще спечели. Всичките са силни. Значи тия са някакви сранкови или как да ги нарека. Дето се барят всички. Дето се въртят някакви пръстоти от тях. Около тях, не около тях. Аз пък около тях. Но как ще да го събори? Кога се изпадаха всички? Да, то няма как друг да спечели. Да. Ей! Пак си държа главата, стига се ми си държа главата. Нерви ми. Тук са боса. Колко фокуса вървям, чакай да видя. Като 1.8 ванила. Да, съм 1.8, като на фокуса. Да. Там 22, 24. Още 2. Ако се чува. Тик-така ми. На времето. То дали е пак така? И тук винаги обичам събарям ги понякога. То ще го съборя, ако не мръм. Можах. Аз в началото бягам само. Скачам. Преди да съм застрелил. Иначе когато станат по-малко от... По-малко да е, когато станат, не знам. Не знам кога, колко. Леко. По-малко обаче, като това.
Какво? Ма аз имах гадна работа. Още един игра. И няма си да бъда главата. 8, да, ма 12, 17. Арко. Което о, супер. Това е голямото, най-голямото мисля. Още един човек, да. Готови сме. Айде. 40. Аз ще тичам, че да не стане нещо. Ага, има време. Ай, разбрах от какво е това тим. Така. И сега бягай! Бягай! На някаква страна, дето няма хора. Ще да те съборят. Да го изпревалят и да те съборят. Значи вече става... Не, да фак. Сега ще си вървя по това и този невидим чо ще да не събори, да, обаче аз съм бавна. Сега този стиклата ще го победя или пак не знам дали го събори. Ма да съм, не съм. Защото те са някакви много силни на всички игри, които играят. Я, де. И то тук всичките игри. Трябва да се почеша. Еба, как ще да му събори. Аз тук никога не съм печелил. И няма и да спечеля сигурно. Защото съм виждал много добри. Да. А не простаци да падат до последното. Прескочих ли те? Ти не можа да ме събориш. Ти не можа. А тук някой е направо паднал отгоре. Се е тушил. Типа. Зад завоя винаги има опасност. А вече сме 16. Кога станахме? Да. Аха, напряко минах. Пак аз. Да та яд. О, ще ме събаря? Да, не съм. Измъкнах се. Накосам. Накосам бях. Не може човек да се почеше. Не трябва да се почеша. Къде е първия? Няма никой на първо място. Горе. Долу. На втория етаж. Това са от протата ли? Не. Явно това ще спечели. Ако не падне направо надолу. С черната дупка. Как не се вижда? Аз почти не се виждам. Добре. То си добър. Не. Тук има ли някой? Да. То си е от добрите. Тия простата. Какви са тия бахти добрите? Да, това спечели. Как да не спечели? Това е някакво... ГГ. Да, разбира се, че ще си ГГ. Добре. Сега хващам си главата. И здравейте пак. Да. Пак си държа главата на главаки. Мисля да приключвам клипа. Помнете, Survival поредица ще правя. Или нещо друго. Но ще е дълго. Повече от 10 минути ще е. Да, така че довиждане и чао! И се абонирайте за мен, лайкнете ми клипа и сега вече напълно чао! Уху!